Методите за мъчения не са били нещо необичайно в миналото. Днес ще ви покажа, може би, най-известният такъв, а именно бикът на Фаларис или медния бик, както е по-известен. Историята на бика е свързана с тиранина Фаларис, управлявал града Краган през 6 век преди новата ера. Бикът бил изработен от атинския майстор на бронз Перилай или Перилий и бил представен на тиранина Фаларис с идеята да получи някаква голяма награда за труда си. Вместо това, Фаларис накарал Перилай да влезне в самия бик, за да тества уреда и съответно бил изпечен жив. Вътрешната система от тръби била толкова сложна, че превръщала човешките писъци в мъчене на бик. Историята на бика приключва условно с свалянето на Фаларис от власт, макар че някои легенди твърдят, че когато Картаген превзема Сицилия, отнася бика със себе си, а по-късно Сципион Африкански го връща обратно в Сицилия. Не разполагаме с кой знае колко писмени източници за съществуването на този бик, освен текстовете на Диодор Сицилийски и на Павсаний, макар че се смята, че римляните също са използвали подобни методи за мъчение и християнската традиция също твърди, че много мъченици са били изпечени буквално с целите си семейства именно в такива медни бикове.